Здравейте! Намираме се в магазин Practice и сега ще подготвим една мостра на декоративните пана, която ще бъде изложена в магазина, за да могат клиентите да виждат цветовете на различните модели по-добре. И ще използваме момента да ви покажем как се подготвят и лепят SPC паната. Говорили сме за тях и в други видеа, че са 100% водоустойчиви. Основата, на която е създаден продукта, е каменен прах, така че при този тип панели няма абсолютно никакъв проблем да ги монтирате в мокри помещения, включително по стените в банята, тъй като често ни питате дали са подходящи за подова настилка. По-скоро не ги препоръчваме. Съветваме, ако ще обновявате банята с такъв тип панели, да заложите на друг материал на пода, като плочки или винилова настилка, която е създадена за под. Като там естествено трябва да се спазват много добре инструкциите за монтаж, за да имате добър краен резултат. Първото нещо, което правим, е да си подготвим повърхността, която трябва да е обезпрашена. Може да ги използвате като част от интериора в дома, за декорация на стени, така и в банята. Съответно, можете да ги лепите директно върху плочки или върху гипсокартон. В случая ще лепим върху ПДЧ плоскост. След като сме изчистили, обезпрашили плоскостта, ще използваме полиуретаново лепило. Самите пана са 3 мм дебели. Тук сега ще използваме два цвята, светло и тъмно-сиво, най-просто казано. Тяхната повърхност също е обезпрашена, за да може да прилепне добре. Я го наложи отгоре така да хване. Тъй като на едно мострено платно ще сложим два модела от плоскостите, свързваме ги посредством преходна лайсна. Същата такава можете да я използвате и между платната, когато ги лепите на стена. В случая ние лепим в хоризонтално положение, но по същия начин можете да ги лепите и в вертикално положение. Паната се предлагат в два модела. Едните са мат с размери 280 на 96,5 см, а другите са с гланцово покритие и размера е 280 на 122 см. Ние сме си изрязали паната в размери, които са подходящи за мострата ни. По принцип могат да се режат с какво? Макетен нож, циркуляр, зеге, нагушлайф. И се лепят с полиуретаново лепило, както казахме. Ако ги лепите във влажно помещение, ъглите, където се свързват панелите, могат да бъдат оплътнени с санитарен силикон. Да почнем оплътнението, но пак ще ми трябва помощ да го сложим. Естествено, може да разчиташ винаги на мен. Добре. Нужно е на няколко места като точки да сложите силикон, като колкото повече, толкова по-добре. Полиуретановото лепило по принцип се слави с добра якост, така че няма да има проблем. А когато се слага на стена, с какво се притиска? Нищо, това лепилото е достатъчно здраво да го такова. Всяко го дигна няма да падне. Сега специално това, което съм го взел, да. Няма нещо, което да ни лепи и след 3 часа е изсъхнало. Предварително се слага шината. Шината, на която легнаха двете плоскости, се е с улей в средата. И по този начин сега лайсната, за да се сложи, само се натиска. А това са двата цвята, имитират камък, бетон по-скоро, и са много подходящи за създаване на една съвременна
баня, примерно. Или ако имате мокро помещение и не ви се занимава да лепите плочки, може да сами да се справите в домашни условия с тези пана. Мострата ни е готова. Тези модели, както и още, може да видите в сайта ни practice.bg или да ги откриете в магазините ни в страната. В градовете София, Пловдив, Велико Търново, Стара Загора, Русе и Видин. До скоро!